Хари Ом! Приветствам ви с добре дошли на нашия урок по йога. Аз съм Кирил и с Людмила ще ви покажем няколко движения, с които да се подготвите за предстоящия ден. Ръцете в намасте. Няколко вдишвания. Силно притискаме дланите една към друга. Краката изпънати, цялото тяло като струна. И нека отпуснем в тази позиция с основна идея за притискане на дланите. Силно притискаме дланите. Вдишваме. Хлъзгаме надолу ръцете, без да отваряме китките. Издишваме. Още веднъж вдишваме. Издишваме. Обръщаме дланите надолу. Вдишваме. Издишваме. Ръцете са близо до тялото. Вдишваме. Издишваме. А сега се протягаме напред. Вдишваме, изпъваме ръцете. Издишваме. Още веднъж. Продължаваме силно да притискаме дланите една към друга. И нагоре вдишваме. Погледа в съединените длани. Издишваме. Вдишваме. Издишваме. Протягаме ръцете напред. Пръстите ги изгъваме и разгъваме. Вниманието в ставите на пръстите. А сега сгъваме ръцете и пръстите като палците отвътре. Вътре, вън. Вътре, вън. Активизираме движението. Достатъчно. Ръцете пред гърди, гръдни кош отворен. Отново свиваме ръцете в юмруци. Палец вътре, палец отвън. Вътре, вън, вътре, вън. Достатъчно. Отпускаме. Протягаме ръцете напред. Пръстите са заедно. Вдишваме нагоре и издишваме. Вдишваме и издишваме. Движението е забавено. Внимание в китките. Ръцете пред гърди. Вниманието продължава да е в китките. Отпускаме. Сега с преплетени пръсти раздвижваме пръсти, китки, лакти и рамене бавно. Изпъваме ръцете напред и се връщаме назад. Още веднъж. Вдишваме с въртене, изтегляме, издишваме и връщаме. Достатъчно. Ръцете напред в юмруци. Вдишваме бавно. Задържаме дъха, напрягаме китките и издишваме бавно. Максимално напрежение. Бавни движенията. 5 бавни движения. Пълна концентрация в китките. Отпускаме за момент. И пред гърди. Отпускаме. Ръцете са плътно покрай тялото, краката изпънати, тялото напрегнато. Нека пуснем в тая позиция. Вдишваме, протягаме, доколкото е възможно, без да се обръщаме.
Издишваме. На другата страна. С двете ръце. Опитаме да сближим плещите. Достатъчно. Разпускаме позата, нека да усетим една отпуснатост. Хващаме лакътя на едната ръка и се опитаме да вкараме горната част на ръката към противоположното рамо. Обратно. Раздвижваме вляво и вдясно. Отпускаме. Тадасана, поза на планина. Ръцете са стегнати, не са допрени до бедрата. Така са стегнати, че не можем да опрем бедрата. Гърдите отворени, стъпили сме равномерно на пръстите и на петите. Тежестта на тялото е равномерно разпределена. Поза на планина. Концентрация върху вдишването и издишването. Усещаме тялото си стабилно като планина. Стъпили сме здраво и стабилно. Пълна неподвижност. Само гръдния кош максимално се изпълва с енергия. Отпускаме. Друг вариант на Тадасана. Вдишваме ръцете с дланите в страни. Стремим се ръцете да докосват ушите. Перфектно е изпълнението на Людмил. Стремим се да завъртим, ако е възможно, точно така. Ръцете сближени. Бавно отпускаме. Тиряка Тадасана. Един вариант, който не е много популярен. Хващаме си лактите. Поемаме въздух. Не издишваме, само се отпускаме настрани. Издишваме. Вдишваме, без да издишваме на другата страна. Минимум 4 пъти се изпълнява. Още веднъж. Никакво издишване. Абсолютна права линия. Вниманието по опънатата част на тялото. Не се пресилваме, разбира се. Максимално разтваряме белите дробове, всички алвеоли странично. Поемаме дъх, без да издишваме. Максимално опъваме страничната част на тялото, ръката. Точно така. 4 движения са напълно достатъчни. Още веднъж. И сега, нека още веднъж, последен път ще изпълним. Краката разтворени на ширината на раменете или на таза, кой както му е по-удобно. Важно да се чувстваме стабилни като планини. Поемаме въздух, издишваме сега. Вдишваме и издишваме. Поемаме дъх,
И последен път вече се отпускаме настрани, като извършваме 5 дълбоки вдишвания и издишвания. Пълна концентрация върху страничната част на тялото. Всяко ново издишване отпускаме все повече и повече. Достигаме до абсолютният максимум, когато сме убедени, че повече не е възможно да се отпуснем странично и на другата страна. Бавно отпускаме, усещаме се напълно обновени. Напълно обновени. Клетките отстрани са изключително радостни. Тяхната радост, разбира се предава на нас като едно усещане за лекота и спокойна радост. Сега нека да успокоим с ха-дишане. Един метод, който води до бързо отпускане на психиката и спокойствието в нас отново ни изпълва. Бавно отпускаме ръцете в хоризонтална позиция. Усещаме, че китките и пръстите висят. Вдишваме. И издишваме силно от дъното на душата и сърцето си. Ха! Няма значение какъв звук ще издадем. Въпрос е да изхвърлим всички неприятности, всички видове стрес и наблюдаваме докато затихнат амплитудите на ръцете. Още веднъж. Бавно дишваме, огъваме се максимално. Последен път. Може много пъти на ден така да успокояваме бързо психиката. Това е начинът за бързо успокояване и отпускане. Отново, краката събрани. Вдишваме, протягаме ръката нагоре. 5 бавни вдишвания. Вдишваме през пръстите на ръката. Усещаме енергията по страничната част на тялото, чак до ходилото. Бавно се връщаме. Когато ръката е горе, започваме 5 вдишвания, акцент отново върху издишването. Отпускаме. Отново стъпваме с краката на ширината на таза или на раменете по лично предпочитание. Позата на свещеното смокиново дърво, Ашватхасана. Ръцете са горе. Стоим стабилно, но от подухващия вятър люлеем ръцете. Усещане за лекота и спокойствие. Сменяме посоката. Отпускаме. Ръцете с преплетени пръсти. Изпълваме добре, сближаваме плещите. Отваряме гръдния кош максимално. Вдишваме назад. И издишваме напред. Докосваме с гърдите си бедрата или поне с челото коленете. Ако е възможно, задържаме няколко вдишвания. Връщаме и отпускаме. Изчистваме въглеродният двуокис, даваме възможност на свежа струя кислород и енергия да навлезе в нас. И разбира се, спокойствието отново да стане
основното ни усещане. Заниманието ни завърши. Хари Ом, приятен и спокоен ден!